Здравейте с поредния ден публично говорене. Днеска искам да ви попитам, а вие какво обичате да правите в това дъждовно време, което според мен много варненци, понеже аз съм от Варна, а и не само, като видят дъжд, имам чувство, че се скатат, крият се, да не ги намокри, да не ги навали, почват чадъри, коли и всичко става мазаляк. Та въпросът ми е, защо толкова много са шахкати от един такъв дъжд, като това е съвсем нормално явление, дъжда няма да ми навреди, ще ме намокри малко и това е. Особено сега, когато времето е хубаво, за такъв топло е, и ви пречетата намокри малко за 5-10 минути или дори 15, защото аз обичам да се разхождам дори в такова дъждовно време. То много хора спазват косите, нали, жените, ама мъжете аз не го виждам защо. Така че просто пишете в коментарите защо се криете от дъжда.